Малко ще. Малко е. Въпросът е, защо Исус се роди? Много от християните не разбират значението. Дори да разберат, те разбират един и два значения. Но, приятели, Христос се роди по много други причини. Да, някой казва, че Той се роди за да спаси човекът. Ами, това е бил главното. Но чуй, преди Христос да се ражда, преди да умре да спаси човека, Той се роди. Разбирате ли? И забележи, защо се роди Исус Христос? Много християни не знаят. Те празнуват Рождество, идват си на 24-5 ден на Декляни и казват Исус, така, честито Рождество Христо. Но искам да кажа на християните, на моите събратия, тези, които казват честито Рождество Христо, искам да ги попитам, дали Христос наистина се роди в техния живот. Лесно да кажеш Христос се роди. Искам да попитам братята, сестрите във вярата, дали Христос се роди в твой живот. Знаете ли какво означава да се ражда Христос в тебе? Чуйте, приятели, ние празнуваме едно Рождество, който сте чухме от някого преди поколенията и дойде това до нас. Но Бог иска да попита, колко от вас вие представлявате моето Рождество по вашия живот? Защо Христос се роди? Не да пеем песни, не да носим подаръци. Ние всеки ден пеем, ние всеки ден проповядваме, ние всеки ден ходим на църква. Обаче изглежда, че този ден е по-специален ден за много от християните. Знаете ли, в същия ден християните, братите ни, сестрите ни, нека да го кажа така, да не обиждам никого, много звучат духовни в това време. Свършили това време, те спират да се молят. Те спират да ходят на църква. Те спират да се променят. Най-главното, най-голямото Рождество Христо не е празник, а твой живот. Ако ти не си новороден, не си спасен, ти ще празнуваш едно нещо, което няма да те от полза, въпреки може да го празнуваме. Но за теб не важно. Забележи, хората, които са докарали подаръци на Исус, те какви са били? Мъдреци. Библията казва, че те са били мъдреци. Тези мъдреци представляват истинските християни, истинските църкви, истинските пастири, истинските служители. Виж, да бележи кой се покланя на Исус. Не религиозни християни, не християни само, които идват на 24-25, но християни, които се променяват и Бог ги нарича мъдри. Какво стане Исус? Защо се роди Спасителят? Той не се роди да стане голям. Всеки един от нас, когато ние се раждаме, нашите мечти, нашите планове, ние да изглеждаме по-големи, по-успешни, хотели да имаме, пари да имаме, коли да имаме, злата да имаме и подкрепят хората и искаме най-вече да бъдем най-великите. Вижте грешното мислене на човека. И да не бъде после страдаш. Но искам да ти кажа, Христос не дойде на този свят да изглежда богат. Той не дойде за да бъде голям, авторитетен, да кара БМВ, да кара лимузина, да кара да се слага 100 грама ланец.
Не. Ето затова ви обясних, че много от християните не разбират цялото значение на това, което Христос е направи за нас. Той се роди с мисия, не да стане голям, както ние пасторите. Ние пасторите искаме да бъдем много големи. Ние пасторите искаме да имаме по-голяма църква. Ние пасторите искаме да пеем по-добре. Ние пасторите искаме да бъдем най-големи, най-вкуси, да имаме всичко тип-топ. Но Христос не е бил роден по този начин. Добре, брат, аз за какво съм роден? Ти ми говориш за Христос. Аз защо съм роден? Номер 1. Да се покаеш. Номер 2. Да се промениш. Номер 3. Да се стараем да бъдем подобни на нашия Спасител. Да носим неговите характери, неговото смирение. Това, което ни казва в Библията, да го правим. Чуйте, да решете, ти си роден не да живееш за себе си. Ти си роден не да станеш голям. Ти си роден за Христос. Ти си роден за Бог. Ти си роден за самият си Него. Христос не се роди да печели голямо име. Име. На всеки един от вас сега, всеки някой иска винаги да бъде по-красив, по-известен, по-велик, повече пари да има, повече къщи да има, повече злато да има, по-велик със си по-голям. Аз съм по-голям боксер, аз съм по-голям футболист, аз съм по-голям пиянец, аз съм по-голям побоиш, аз съм по-голям тежкар, аз съм по-голям наркоман. Всеки един от нас се опитва да изстигне име и авторитет да изгражда. Но чуйте ми, приятели, това не е мисията, която Спасителят се роди. Исус Христос остави таткото си. Исус Христос остави баща си заради теб. Знаете ли на Исус в небето, преди той да се ражда, той е бил там. С таткото си. И трябваше Бог да дойде в Мария. Святия Божи тук да изземе Мария. И да се ражда заради теб. Остави таткото си. Знаете ли, Исус Христос никога не остави прегръдката на баща си. Но заради теб. А ти днес отказваш от Него. Той не се роди с мисия да стане голям. Той не се роди да се спечели име. Авторитет. Вижме кой съм аз. Сега жените винаги се опитват да мислят гледай какво е. Аз имам ли красотата? Гледай, аз съм по-красив от нея. Гледай, кои? Ласо си. Ето почваме, искаме да станем големи, по-красиви, по-дебели, по-помадасате махасане и така. Но чуйте, приятели, Исус, Спасителят, не се роди с тази мисия. Той се роди заради теб. Той не се роди да се спечели пари. Чуй, Исус не се роди да се спечели пари. Сега ние сме родени, първата ни мисъл да печелим пари. Да изградим едно бъдеще, което би казал не е лошо. Да изградим бъдеще, да изградим авторитет, да изградим име. И всеки, който ни гледа, шапката да сваля. Знаете ли какъв сорт? Да ме разбирате това, което ви говоря. Знаете ли хора, които мислят по този начин? Искам да бъда голям. Искам да печеля име. Искам да имам повече. Първо, тези, които искат да имат повече, те са сребролюбци. А тези, които искат да печелят добро име, само бабле глава баротел.
Кай Каламан гигли, опилинго! Кай Каламан гялав. Ето чуйте за какво става въпрос. Чуйте ли го казах? Искаш да се печелиш име и един ден името ти ще се направи в гроба. Изтегни името на Исус. Чуй! Търси Бога! Изтегни Неговото име и Той ще стигне теб. Издигна ли себе си? Чуй! Имаш един сатана в небето. Се опитваше като ангел да се издигне и Бог го свали. Когато се опитваш да се издигнеш, той ще те смачка. И затова мисията на Господа не е бил да се издигне. Христос знаеше каква е целта на това разрушение. И неговата цел беше не да стане богат, не да стане богат, не да стане с добро име. Какво е нашето? Да изглеждаме по-големи, по-авторитетни, повече пари да имаме, повече бизнес. И колегите част пераса. Перасата част е ги. Наистина, Господи. Ще ви кажа какъв сорт. Да ме разберете това, което обясня. Какъв сорт на това мислене? Какво е сорта? Сорта на това мислене. Искам да бъда голям. Искам да бъда авторитетен. Искам, чуй. Това е сорта на най-голямата гордост на Сатана, който вкара в хората. Библията казва, че Бог се противява на горделивите. Чуй, ако си горделива, ако си горделив, самия Бог е срещу теб. Чуй, ако ти си горделив и горделива, Бог няма да цели. Библията казва, че Бог противява се на горделивите. Но Исус не се роди с тази мисия да се стигне. Той знае, че гордостта е най-опасното. Той свали Сатана от небето. Той не се роди да създаде царство за себе си, или за Мария, или за Йосиф. Исус Христос не се роди, за да се създаде банковата сметка. В банката да има милиарди. Ние, пасторите, искаме банкови сметки. Когато дори проповядваме, пишем там горе, откликнете, абонирайте се камбаната и знаеш, абонирай си и дай там. Абонирай се. Исус Христос не се роди, за да се прави банкове чек. Ти защо си роден? Замисли ли се? Ще ви кажа после, само да не забравяте и това мислене. Исус не се роди, за да създаде банкова сметка и банков чек и да изглежда голям, да кара джип. Виж ме, кой съм аз. Той не се роди, за да кара Мерцедес, БМВ или лимузина. И за да се изглежда, че той е най-големия Божий син. Божий син се роди в обора, където се рака. Божий син се роди в едно място, което никой човек нямаше така смелост от миризмата на животните да минава там, защото много лошо миришеше на това място, където Исус се роди. Това се наричаше обор, място на животни. И сега християни станахме модерни. Ако нямам пари, проклет съм. Ако не карам БМВ, проклет съм. Ако нямам чек, аз съм проклет. Защо тези пастори, християни, църкви не го казват това на Исус? Исус стана беден, за да бъдеш богат. Добре. Апостол Павел колко бил богат? Аз искам да бъда богат. Кой иска да бяга от богатство? Искате ли да бягате? Не. Але Карловече, парелито не.
Мене какво стане? Обаче чуйте, приятели. Исус Христос не се роди да се прави чех. Исус Христос не се роди с цел, мотива да стане, да кара най-хубавата джип, кола, Мерцедес и да изглежда много. Сега младежите карат или глава. Сагат си ни треби от сам двема, не е две, но порядко три да. О, гордост да се обаро. А канати са окерален подром, ти амбутълни пок ме пок. Да не бъде бастърдан с 200 км в час и леките гуме. И Бистардан и Мерседес. Казвам да не бъде. Младите трябва да внимават с тая гордост. В това сърце скри се много лоши неща. Той не се роди да се кара тези работи. Той не се роди за да се създава църква. Сега първата цел на някой пастор да създаде по-голяма църква. Вътре дискотека да бъде пак. Да излиза дим, доман да излезе от кружките. Да изляза дим в нашите църкви, да причекаме хората, просто да обладаме, да привичаме хората с нашата църква, с нашите кружки и с нашите димове. И преобръщахме църквите в дискотеки. Сега християните, знаете ли, в църквите са изрисували Дядо Мраз, елхи, кружки. Ама, знаете ли, всички сатанински мърсоти и традиции са го вкарали вътре. Не е лошо, брат. Не е лошо. Създават се мега църква. Катал любя, катал кружки, катал дискотеки, катал окачен таван. Той не се роди за да го следват тълпи. Чуй ме. Той не се роди за да стане апостол, пророк и да изглежда голям. Това нямаше на ум той. Той не се роди с тези цели да бъде по-голям. Той не се роди за да... Чуйте, той не се роди заради себе си. Защото имаше нужда от нещо. Бог имаше ли нужда от нещо? Може ли този човек, който създаде небето, той да има нужда? Може ли този човек, който прави човека беден и богат, той да има нужда? Той не се роди с тези цели, защото той имаше нужда. Имаше нужда от къща, имаше нужда от бизнес, имаше нужда от големи чекове, пари и така и да стане голям. Не, той не се роди за това. Ето ще ви кажа защо се роди. Той се роди заради това. Той се роди заради теб. И защо много ли важно? Много важно. Чуй, да не отиде никой човек в ада. Адът не е за теб. Адът не е за теб. Тук пием вода, спим се, храним. Но адът не е за теб. В ада има денеминощен мъчение, страдание. Вярвайте ме. Много страшно ме. Това място не е за теб. Но добре е да го чуеш. Не се опитвам да те страх. Не се опитвам да те манипулирам. Но искам да ти кажа, че това място не е за теб. И единствена цел да избегнеш ада след смъртта. Тани части Павлос, да не отидеш там, където не е за теб. Единствената ти надежда да приемаш Исус като Спасител. Да се покаяваш и да го следваш. Библията казва, след смъртта има друг живот. Или ада, или рая. Избираш. Избираш! Той се роди заради теб. Чувате ли сега защо се роди?
Помнете, ще ви питам. Той се роди заради теб. Той се роди, за да те прости и умре вместо теб. Знаете ли какво казва Библията? Грехът е наградата на греха. Наградата на греха. Керес гневе, керес. Ябело масалепе. Абело мерепе. И Библия пено наградата на греха изпада. И сега, ние всички сме били светски. Наркомани, пиянци, преводейци, убийци. Бяхме много лоши хора. Но чуйте, Исус Христос, толкова добър. Никой няма да го направи приятел. Ти да дадеш собственото си дете за някой. Самия Бог го направи, даде се разка. Ей, ви имате ли си на Мозе? Когато сега някой удря детето ти, ти си скачаш да си биеш. Куча на туда. Само един шамар. Само един шамар. Който е чуня, не трябва да те хампе. Днес удари това, те са деца. Утре ще удари другия, те са приятели. И само големите стават в къвги и да не бъде си правят лоша. Представи си, че ти да отдадеш някого, който много обичаш, да умре. Ще го дадеш ли? Кажи се честно. Този, който много обичаш, ще го дадеш ли? И аз не го. Това е силно. Чуй, любовта е силно нещо. Сега всеки един от вас, тук, които са жени, не те обича жените си, мъжете си, така. Обича децата си. Децата си. Може да дадеш детето си заради мен. И колкото да ме обичаш, колкото да ме уважаваш, колкото да мислиш, че това е брат Бачо, че не видяхме лоши неща от него, но никога няма да дадеш детето си за мен. Обаче има някой, който си го направи. И това е Исус. Исус умря вместо теб да дадеш фада. Какво ще дадеш киходи? Ичкия. Ете ичкия. Тарага барол. Наркомано какердол. Карловес палалесте. Ще търсиш детето си и така. Какво ще дадете на децата си? На вас питам. Каквото гледат децата ви от вас, и това ще правят. Вие сега не го разбирате. Пораснахме тези ли деца. Ще правят лоши неща и няма да ги може да ги спирате. Да не бъде, ано пар пилонжо, защото те маропите, чинопите, керопите. Соста, защото майката, бащата е виновен. Не са го предали на правилния живот, а са го предали на злото. И сега детето рички може. Не, че няма шанс. Има за всеки един от нас шанс. Бил голяма гордост да предам детето ми, те марълпе, те чинелпе. Нещо те мерало да. Това е бил глупо нещо. И ти баща остави детето да умре. И то поради някои философски горделиви работи. Никога. Истинският баща, той държи на детето си. Чуй! Той се роди да те спаси от ада. Помнете, ще ви питам. Първо, той се роди заради теб. Второ, той се роди заради да прости греха на кръста, като разбойник заради теб. Той се роди да те спаси от ада. Той се роди за да смъртта няма власт на теб. Той се роди за да те освободи. Той се роди за да те цели. Чувате ли за какво се роди? Той се роди за да те благослови. Още не ще го уча. Той се роди за да смъртта няма власт на теб. Той се роди за да те освободи. Той се роди за да те цели. Той се роди за да те благослови. Той се роди за теб и твой дом. За теб и твой дом да бъде добре. Но и затова той се отказва от прегледката на баща си заради теб. Той се отказва от небето и от славата си, от ангелите заради теб. Дано имате представа това, което ви са. Чуй, той се отказва от божеството си да стане човек заради теб. Чувате ли? Бог се отказва от божеството си
за да стане човек заради теб. Затова той се отказа от божеството си да стане човек заради теб. А той нямаше дом. Чувате ли хубаво? Той нямаше дом, за да имаш ти дом. Чуйте за какво се роди. Той беше наранен, за да бъдеш ти царен. Той беше оставен, за да ти бъдеш, да не бъдеш забранен. Той нямаше къща, за да имаш ти. Той взе болестта ти на кръста, за да бъдеш здрав. Той умря вместо теб да не отидеш в ада. Той умря вместо твоето дете, тебто и да бъдеш щастлив, благословен. Но това ще зависи от теб. Дали чуйте това, което ви изречех, че защо се роди Исус? Той се роди за теб да те спаси, да те цели, да те благослови. Но чуй, ако не се покаеш, чувате ли? Ако не се покаеш, не тръгваш да следваш Бога, всичко Неговото раждане, които са бил за цел да те цели, да те благослови, да те спаси, ти ще го отречеш. Защото не се покаеш. Бог ги целява тези, които вярват. Бог спасява тези, които се покаяват. Бог благославя тези, които благославят. Видяхте ли защо Исус се роди? А? Моля да ми каже някой защо Исус се роди. Исус не се роди да си слава мелки. Исус се роди не да отпразнуваме дядо Мраз, за да дойде благословение от камините ни. Дядо Мраз ще ни дойде от камините, ще ни пуска подаръци. Глупости на дявол. Той не се роди заради себе си, за да изглежда най-уютен, най-хубав, най-мой приятел. Напротив, той се роди, той спеше по улица. Той се роди, Библията го казва. Излъжи от църквата сутрин, вечерта излъжи от църквата и отиваше да пренощува някъде. За да те сина на Бога. Едната му умираш. Едната му умираме. И той заради теб само да достигне кръста, да достигне света, да те прости, да те спаси. А ти днес не го приемаш. Ти днес да му отхвърляш спасението си. Исус Христос направи всичко, ти трябва да го вземеш. Хвана ли какво ви казах? Исус Христос направи всичко. То само трябва да те днес ли. Чуй! Той умря, той те спася, той умря за целия свят. Но чуй, ако ти не се покаяваш, той не може да те спаси. Въпреки умря с тази цел, да те спаси. Покаянието е една врата на промяна и на благословение. Отивате ли се, момичета, Бог да бъде с вас? Така си, спокойно. Защо се роди Господ Минов? Заради да спаси. Ето не знае. Виж колко време говорих сега. Тебе ще питам, дето се смееш. Елфина ще питам. Да благослови къщата. Защо си роди Исус, знаеш ли? Какво? Защо? Нали каза да? Може би. Не каза ли да? Защо се роди Исус? Ето момента ви го казах. Момента ви го казах. Спаси заради поради греха. Да, друго. Да, друго. Чакай, бе. Да, друго. Виж колко неща ви изречих. Каква е бил целта на неговото раждане? За да те спаси, за да те цели, за да те благослови.
Точно така. Той умря, за да не отидем в ада. Чуй, отхвърлиш ли Исус? Не приемаш ли Исус? Умря ли? Отиваш при Сатана за винаги. Не искам да те оплаша. Чуйте, приятели, деца, не искам да ви оплаша и не го правя с цел да ви оплаша. Ако умрем без Христос, без покаяние, без промяна, не го следваме, ще отидем в ада да имаме пашодяване. И знаете ли, той е Сатана. Той е Сатана. Чуйте, приятели. Той е Сатана вътре мъчи много хората. Малки деца, по 6-7 годишни, големи. Знаете ли тези, които пренебодействат, пиде, абеле, чуляса, мушеса и не се покаяха. Ако тези хора се покаяха и изпираха живота си, как пиеде, а чараде, приека и девле, Бог ги прости, той ще ги спаси. Ама тези хора не се спряха. И знаете ли го мъчение Суски Киландиана? Каламе пиене с мушенца, чуленца. Знаеш това е тема, Андрей? Чуй. Ще вземат копие, катър пашто с емрошеса и демоните по този начин ще те мъчат ден и нощен. И вътре кървиш, чинето генема с баро. Няма край. Калако он гердява портиране, и те моя чуне ги машина грема царен, ама толкова болка. Болката е много силна. Вие знаете, амин. Да, но не така. Защо умря Исус? За да не отидем там. А брата, не, аз съм абортирал. Покай се и следвай Бог, той ще те прости. Амин, има спасение за вас. Абортирах! Покай се, следвай Бог. Ама брат, месеско се вас пидем. Покай се! Ама ще ми прости ли Бог? Готов е. Затова умре на кръста. Ама наркоман бях! Няма значение. Калака е будкушен аз, ами му мига чуне де моя ангарас, ден ми нощен. Да одим, Господи. Ден ма пай, Гошо ден ма пай, Калака е пене, чигаре са фагайте, да не го ми буквално. Оно!